Здравейте, пичо, и здравейте и добре дошли, аз съм Преслав Етелтрит Иванов. Днес е събота, вашето любимо време да не правите нещата, които правите до събота. И гледате любимото си предаване по онлайн пространствата, известно още като GameCheck. Днес имаме един изключително специален гост, човека зад кадър, онзи господин със смешните добавки от време на време и човека, който монтира всички епизоди на GameCheck. Това е Ивака, мадафака. Една част от GameCheck, който Боби вече сте го гледали, той е най-интересен. Ивак, благодаря ти за поканата. Мерси, уоу, окей. По стара традиция, сега ще трябва да ми кажеш кой си ти и за какво се бориш, ама побързи, защото имам много неща да си приказвам с тази. Добре, окей. Гледайте го, ами... скептичен. Аз се казвам Ивайло, Ивайло Петков, от София съм, на 22 години. Работя в DesktopBG вече от малко повече от година. И да, както ти каза, аз съм човек зад кадъра и с Бобката се борим да правим един качествен тек контент в българското YouTube пространство и като цяло не само YouTube пространство, като цяло обхващаме абсолютно всички социални мрежи. Всичките социалки мачката. Да. Ивака не е контент-аджия, не е шеф на Discord сервер или собственик на GigaMeme страница, но е изключително важен човек за GameCheck, защото той е видеомонтажист. А огромна част от вас, уважаеми дами и господа, искате да бъдете като него. И сте разкъсани между това да отидете в NatFis или в NBLU, да прекарате хиляди месеци от живота си, учейки някакви неща, или да запишете курсове по видеомонтаж. Ивак, ти с какво образование си? Ами, завършил съм медицинска техника в Ломоносов. Започнах в технически университет да уча мехатроника, но прекъснах. Мисълта ми беше, имаш ли образование за видеомонтаж? Не. Като цяло занимавам се с това да снимам откакто съм на 16 години, от 2016-та. Аз съм 00 набор. И да, като цяло винаги съм снимал любителски. Купих си, спомням си как спестявах буквално от закуския си, купя първата камера, Canon 350D, нещо такова беше. 350. Да, нещо такова. И като цяло снимах само снимки в началото. След това си спомням, купих си един iPhone 6 беше. Нашите ми го купиха, де. И спомням първия ми музикален клип, който снимах, той беше на Бобката. Какво беше? Fidget Spinner. Нали? Яките спинери, взимам ги, мацките кинтите, имам ги. Точно така, да. И от там като цяло започнах да снимам... Започнах да снимам повече видео с Бобката, започнахме да снимаме музикални клипове и така. И така, зарибих се, като цяло това ми беше хоби, винаги ми е било хоби и накрая, ето ме тук, превърна се в работа, буквално. Тоест, какво би посъветвал ти хората, които имат амбицията да се занимават с видеомонтаж? Ами, трябва първо, трябва много да сте нахъсани, трябва това да ви кефи, защото примерно мене това нещо ме е кефило, никога не съм го имал като да седне и си каже, о, сега трябва тук да го гледам това, да правя онова и някакви такива неща. Това изобщо трябва да, ако го усещате това нещо не е за вас, трябва това нещо да ви кефи. И второто нещо, което така много бих ви препоръчал, е да гледате и да опитвате да винаги да бутате напред и все едно да подражавате, да гледате. Примерно аз това, което правях, гледах музикални видеа и като цяло други ютубери, които правят някакви видеа, които ми изглеждат много добре направени самите видеа. И опознах програмата, опознах Premiere Pro и започнах лека по лека да се опитвам аз да ги докарвам тия неща и да ги правя. И нещо като все едно да ги копирате тези неща, обаче по един ваш си начин да се опитвате да бутате напред, да градите нагоре и напред. И така накрая ще опознаете перфектно програмата и накрая ще почнат сами да ви идват идеите така от нищото и да ги правите готино тия неща. И много важно също така, говорете с хора, влезнете вътре в средите и така задължително ще можете накрая да започнете да изкарате пари от това и като цяло да започнете да се занимавате с това, защото къде друга да се занимавате с това, освен в средите. Между другото, това е нещо, което наскоро си мислих много сериозно. Почти не се сещам за професии, които имат по-широка реализация от видеомонтажа в момента. Може би да, с всичките социални мрежи и всичко останало. Видеото винаги е било, никога повече от сега, най-важната форма на медия за предаване на информация. Да, ясно това е. И хората, които умеят да обработват видео, могат да правят всичко в момента. Всичко. Буквално няма нито една
фирма, няма нито една компания, нито една корпорация, която няма нужда от огромни количества видеопроизводство. Да не говорим за фрилансърския пазар. YouTube, шортове, TikTok, рилове, видеоработка ви трябва за всичко това. И младите хора, всичките проучвания показват. Все по-малко искат да са доктори, все по-малко искат да са адвокати, всички искат да бъдат новите професии, интересните професии. Без значение дали ще са някакви дизайнери, без значение дали ще се занимават с видео, без значение дали ще бъдат контент креатори. И това са децата. Mm-hmm. Това са децата. Децата искат да правят това като пораснат. Вече никой не иска да, да чичи полицай, вече искат да бъдат ютубери. Да, между другото, това и аз съм го забелязал, защото буквално всички млади вече забелязват как могат да се реализират в това, което искат. Защото, примерно, на по-старите хора им е набито все едно, че за някакви такива длъжности или за нещо, което звучи толкова готино, толкова буквално ти е приятно да го правиш, те с някакъв такъв менталитет, само някой трябва да те набута там, или че само трябва да си някакъв свръх човек, че да го постигнеш това нещо. Абе, по бай точно време беше по-хубаво. Така ли? Като му теглиш чертата, май беше така, бе. Ти знаеш, аз... Ти какъв гаден си. От гадните, от безпощадните. Ивак, какво най-много ти харесва в това да обработваш видео? Кой от всичките аспекти на... Не да обработваш видео. Кой от аспектите на производството на едно видео ти харесва най-много? Харесва ми, най-много ми харесва, когато вече имам кадрите, имам всичко. И даже още преди това, просто когато седна пред компютъра е така и знам с какъв проект съм се захванал, и чувството, когато е така ме погаделичка отвътре и си каже, леле, това ще стане много яко. Е така, и ти дойде музата буквално да го правиш това нещо и го правиш с кеф и си нахъсан да го правиш. При мен се случва най-често, когато знам, че приемам в този проект, съм си намислил още отпреди това, че ще включа нещо малко по-различно. И когато седна да го правя и си казвам, сега е момента да започна да покажа какво мога се едно. Тук искам да представя една контратеза. И тя е следната. Можеш ли да ми кажеш какви умения изисква твоите работа? Какви умения? Точно така. Какви са различните аспекти на твоята работа? Ами, трябва... Може би най-важното умение е да имаш око, да усещаш композицията. Когато да виждаш нещата как ще са хубаво наредени и как изглеждат добре. Защото и на тебе ти се случва, например, да дадеш телефона на някой и да кажеш, брато, снимай ми, например, една снимка, и той ти прави една снимка, и като ти покажа, като видиш снимката и ти става лошо. Естествено, да. Да, като цяло за мен мисля, че това е най-важното, да виждаш правилната композиция и как изглежда добре. Какви са другите неща? Това ми беше въпросът. Да, какви са уменията, които използваш? Да, това може би е най-важното умение. Друго, трябва да си познаваш програмата, разбира се, която така работиш, с която едитваш. Това е нещо много важно. Също така, трябва да, също така да имаш някакво basic, поне основата, компютърната основа трябва да познаваш, защото понякога трябва да знаеш, примерно, ако нещо не ти върви, примерно, ако сте крашнали драйверите, нали, графичните драйвери или нещо такова, трябва да познаваш и как работи самия компютър, за да можеш да се оправиш понякога в някаква ситуация. Налага ли ти се да си по-малко графичен дизайнер? Да, да. Налага ли ти се по-малко да си менеджер? Да, от време на време. Тоест, ето тук идва моята контратеза. Всичките тези модерни професии, като твоята, като моята, те изискват ние да можем да правим много неща. Но ние не сме експерти в нито едно от тях. Замислял ли се за това нещо? Замислял съм се, да. Замислял съм примерно сега, ако ти изтупат 30 дена футич, мога ли да монтираш от него холивудски филм? Мисля, че мога да стигна поне до някакво, до Netflix, мисля, че да мога да стигна, не и до Холивуд. Тоест ти си експерт във видеомонтажа? Еми, имам се за професионалист, експерт не мога да кажа, винаги може да се гради нагоре, но да, имам се за добър, имам самочувствието да кажа, че съм добър. Много добре. Да. А тогава шо беше на онова видеото с сивата на общо на музиката? Какво? С кой? С сивата ли беше? С Команчето. С Каймена, да. Да, и като цяло имам интересна история за това. Това съм го пропуснал, не знам какво е станало. Разкажи интересната история, винаги значи грешки в монтажа винаги се допускат. Да. Аз съм в Пловдив, бяхме на JabFest. И в Пловдив съм буквално тръгваме да излизаме, даже май вече бяхме в един бар. Вече бяхме излезнали, вече даже бях леко подпинал. И Бобката ми пише, брато,
тук това видео нещо се случва, сега се шефа звъни някакви неща, да, нещо се случва. И шефа ли е звъня? Еми, мисля, че да, бобката така ми каза, може да го е казал само да ме наплаши, не знам. Писам. Да, да. И аз така си викам, какво става, прегледах го видеото и видях, че просто едно от бекграунд музичките е набичено. Не е еквалайзната, да, не е намалена. Да, не е намалена. И влезнах през TeamViewer през телефона, тогава ми спаси живота и го оправих на видеото и това беше. Буквално през телефона си влезнах в компютъра в работа, едитнах го през Premiere Pro, качих го и всичко направих. По-голямата част от работата я направих през TeamViewer на телефона, което малко мъчение, но в такива моменти работим с каквото имаме. Можеш ли да ми разкажеш как се работи с бобката? Тегав ли я? Ами... Или се бачка лесно? Ние с бобката цяло сме приятели от доста години. Ние се познаваме от 2015 година и мисля, че... аз не го усещам тегава, на мен ми е много приятно. И... Какво още? Само хубави неща мога да кажа, не знам. Мога да кажа, че ни е приятно и като цяло, защото се познаваме и защото сме приятели в истинския, така да е, не в истинския живот, извън работа, мислим на едни вълни и се усещаме и като цяло сме и двамата много надъхани в това, което правим и да, мисля, че ни се получава и като цяло това е най-готино, че мислим почти еднакво за някакви неща. Тук, уважаеми дами и господа, искам да ви дам малко контекст, да ви кажа нещо пикантно отзад кулисите. Може би ви изглежда, че се намираме в невероятно изпипано, красиво, естетично студио. Истината е, че сме в бомбоубежище. Дълбоко под земята. Нашите да. Гости, които са идвали тук, са наясно с този факт. И това студио, в което се намира, това бомбоубежище, в което се намираме, всъщност е работното място на Бобката и на Ивака. Те са хиперпривилегировани, отделени са, имат си собствено кътче, креативно, creative space, да, такова. И винаги ми става много густо, като дойда тук при тях, защото аз харесвам точно такива неща, без значение какво се случва. Creative Space е само Creative Space. Никой тук не ме занимава с глупости, тук се върши работа. В какво се изразява твоята работа за DesktopBG? Каква част от видеоматериалите, които DesktopBG произвежда, тук не говоря, нали, само за, за GameCheck, за AppCheck и за SoftCheck, минават през вашите ръце? Защото, примерно, аз още преди да започнем да ги правим тези видеа, за пръв път теб те видях в едно видео с бобката, оценяхте конфигурациите на хората. Ами, като цяло, аз започнах работа тук с идеята да, нали, да правя YouTube видеа за DesktopBG и да като цяло да започна TikTok-а на DesktopBG. И да, може би повечето от вас сигурно, които гледат това видео, ме знаят именно там, от TikTok-а на DesktopBG и като цяло аз качвам най-много контент там. Там е главно, това в смисъл изцяло аз го управлявам този TikTok профил и също така правя видеа за SmartphoneBG. Това ми е другото основно нещо, искам да правя ревюта на телефони и се старая да ги правя доста добре. И не само на телефони, като цяло за всякакви смартфон related неща. И също така правя и видеа за DesktopBG. Като главно ги едитвам, мисля, че колко имам, сигурно едно-две видеа с мен в DesktopBG, но главно ги едитвам. Главно G-Rix, нещата свързани с конфигурации, всичко, което виждате, Alex матрицата, почти всичко сме го правили аз и той. Да, това е като цяло. Имам тук един друг въпрос. Да, ето, идват извънземните, с това над нас. Кой управлява Instagram профила на DesktopBG? Instagram профила не сме ние. Тя наша колежка го управлява и тя се грижи като цяло с това да комуникира с клиентите от там. И така, аз качвам от време на време сторита, reels и такива неща, но рядко главно тя си го движи, тя прави всички постове и всичко останало. Защото аз, това е съвсем искрен въпрос, никога не съм знаел кой управлява профила на Instagram профила на DesktopBG, обаче това, което знам е, че човека, който го управлява, ми харесва абсолютно всяко съобщение в DM-ите, да. И никога не отговаря кое. Между другото, да, наистина тя е много сериозна, защото аз съм логнат в Instagram профила и ми излиза постоянно известия за кой пише, кой такова и между другото, на секундата, тя е наистина много дадена, на секундата всичко се отговаря, всичко се пише брутално. Цяло най-добрият къстъмър съпорт. Между другото, да. На секундата се отговаря брутално. Тоест, протип за нашите отдадени зрители, които actually гледат GameCheck, ако имате нужда от съпорт с DesktopBG Instagram. Аз цяло много се кефа точно за това, че тук сме един такъв наистина надъхан
и амбициозен екип. Буквално всички сме дошли тук, за да свършим някаква работа и всички сме амбицирани и всички искаме да избутаме, всички искаме да сме най-добрите в това, което правим като цяло. В смисъл, не го правим просто е така, а наистина даваме от себе си, докато го правим. Много добре. Да. Ивак, ти играеш ли игри? Цъкам игри, да. Верно. Да, главно преди даже имах един такъв доста геймърски, пуберски период даже. Което се радвам, че приключи доста бързо. Ще ни разкажеш сега за любимите си игри. Mm-hmm. Като тук естествено трябва да ти задам въпрос преди това. Твоите любими игри те от началния ти пуберския геймърския период ли са или са по-нови, или са микс от двете? Микс от двете. Добре. Да, микс от двете. Знаеш правилата, аз съм сигурен. Ти си човека, който най-много пъти заедно с мен го е чувал това. От номер 5 най-малко любимата до номер 1 най-много любимата игра. И се надявам да са някакви интересни игри да се подготвим. Добре. Това е човека, който знае всичките любими игри на всичките хора и по някакъв начин ги запомня. И всеки път, като не съм сигурен, веди кой си имаш или еди коя си играе, той да, не еди коя си играе. Е, едно е ти като си говорил веднъж този човек, друго е аз като съм го изгледал 150 пъти това видео. Че другото има логика. Да. Има логика. Добре, номер 5. Добре, на пето място ще сложа Call of Duty Warzone. Не, Warzone. Цъкам, да, тя е една от по-новите заглавия. Warzone не е ли Battle Royale? Да, Battle Royale има и различни други геймочета, но да, главно безплатния Battle Royale на Call of Duty. И много ме кефи като цяло, много ми харесва, че наистина влюбих се в тая игра. Първо, защото нали, с приятели цъкаме и е уникално като събираме компания и играеме. И второто нещо, което най-много ми харесва, веднъж седнах да цъкам сам. И имаше един гейм мод, който са с едно два отбора и е нещо като Deathmatch, обаче на така доста голяма карта. И наистина като започнах да го играя сам, наистина така да влезна в играта, влезна в филма, наистина седно се почувствах се, съм на бойното поле, разбираш? Е така, наистина чувам, такъв скрил съм се зад една отворена врата и само чувам куршум и такова, излизам, застрелвам един директно, почват да ме стрелят от 5 различни места, пак се скривам и да, просто това много ме изкефи, че наистина се усетих, съм на бойното поле, буквално. Значи задължително трябва да се направи един airsoft team building. Може да. Задължително може, трябва да се направи един Airsoft Team Building. Щом шефа пише като има проблеми с видеото, значи гледа всичко шефа. Да, да. Шефа е един Airsoft Team Building. Е така, като мриско ми се струва много топ. Ти ходил ли си на Airsoft? Никога. И аз може другото. Изглежда много яко. Веднъж съм ходил на пейнтбол, обаче беше като малък и си спомням как си бих топчетата за 10 минути и приключи. Мене са ме гонили от пейнтбол. Гонили сте от пейнтбол? Гонили съм от пейнтбол. Що? Защото се засилих такова, влязах на лерейндж на брат ми и събори го стъпих. Почнах да стра. Ме изгориха и него го изгориха. Добре, окей. Беше много лично такова. Warzone има ли кампания? Не. Няма кампания? Няма, да. Само мултиплеер? Тя е само мултиплеер, да. Окей. Okay. Между другото, точно този вайб от бойното поле от едно време. Аз си спомням първият път, когато игра Battlefield 1942 година. Mm-hmm. На големите карти с различните класове човечета е така си го спомням. Имаш някакви гаубици, някакви самоходни артилерийски установки, танкове, самолети. Беше много революционно Battlefield 1942. Качва се на штуката, мъчиш се с мишката, пускаш бомбите. Яко беше. Да. Аз като цял първата ми купена игра някога е Battlefield Bad Company 2. Mm? Да, това е първата игра, която съм си купил. И си помня, че беше... Бяха я намалили... Не си помням къде. Абе, физическо копия си купих. Някъде беше 15 лева и нещо такова и аз стоих и си я взех. Battlefield как така физълна като франчайз? Какво? Как така изчезна като франчайз Battlefield? Не мисля, че е изчезнало като цяло. Никой не играе Battlefield. Да, спомням си Battlefield, коя беше 3, беше брутална. Спомням си, че много я цъкаха. Те тогава бяха Battlefield 1942, Battlefield Vietnam, Battlefield 3. Mm-hmm. Успоредно с тях бяха Medal of Honor Allied Assault, Medal of Honor Pacific Assault и Call of Duty-тата. Mm-hmm. Ама Call of Duty-тата, аз като бях малък, бяха някаква такава последна дупка на кавала. При мен... Обърнаха се нещата. Да, между другото, да, спомням си, че наистина Battlefield-ите, особено е в този период, който ти казваш, наистина много ги цъкаха. Иначе не знам защо сега
защо е така. Наистина не мога да си го обясня. Може и да е заради Warzone. Дискусията тогава беше, коя е най-добрата военна игра? Medal of Honor или Battlefield? Това беше дискусията. Но аз мисля, че Call of Duty избухнаха много по конзолите с мултиплеера и с Modern Warfare. Мисля, че тогава беше големия хлеб. Да. Те тогава избиха рибата и с voice чата, и с мимовете, и с всичко. Мисля, че Modern Warfare беше голямата работа. Добре, Ивак, номер 4. Номер 4 ще сложа една моя много любима игра, се чух дори да не я сложа на първо място, но речи хай, ще сложа на четвърто място. Това е Far Cry 2. Far Cry 2. Да, Far Cry 2. Точно Far Cry 2 става въпрос. В тази игра се влюбих една сутрин, си спомням, преди Даскало. Точно преди Даскало, аз съм първа смяна. Първа смяна преди Даскало. Не си спал? Не, спал съм, но станах рано, за да цъкам някаква друга игра. Да, някаква друга игра, не помня точно каква беше. И нещо си цъках из папките, спомням си, че чистех пространство, за да си изтегля нещо друго. И гледам Far Cry 2. И аз спомням нещо, явно съм опитал да се изтегля нещо, не е станало ли, не знам. Влизам така, всичко изглежда окей, гледам, нали, Far Cry 2 си седи така, самото екзе си седи в папката, цъкам го и се пуска играта. И аз седа е така и не мога да повярвам, че тази игра съм имал през цялото време на компютъра и не съм я играл. И спомням как те така цъкам 5-10 минути точно преди да стане време, почва да се оправям за Даскало. А, ти за 5-10 минути сядаш? Да, супер късо сядам е така да я пробвам. И спомням как отивам на училище и цял ден си мисля за това, разбираш, да се прибера да я цъкам Far Cry 2-ката и се прибирам в нас и продължих да я цъкам и много се влюбих в тази игра наистина. И единичката също много я обичам, човек се като цяло 1 и 2 съм цъкал, тройката и не съм я играл, ама така доста малко, ама единичката и двойката наистина са ми много любими, чух се коя от двете да вкарам, но реших да е двойката точно заради тази история. Това много ми кликна на първите ми ходания в компютърните клубове, такова вместо да си взема сокче от 10 стотинки, отивам с 10 стотинки за 10 минути на компютър. Аз съм ги спуснал тия време с компютърните клубове. Не, ходили сме пак, обаче е така, просто примерно нещо ми излезнали навънка и се чуем какво да правим, отивам в компютърния клуб. Зиона, който от вас го знае, Зиона Евола. Той къде? В Надежда. О, в Надежда 2. Да. И там изкачахме от време, но много рядко се случваше това и то не защото сме нямали вкъщи какво да цъкаме, а сме били навънка, примерно нещо е заваляло и се чудим какво да правим, отиваме в Зиона да цъкаме. Така, и в Зиона пушаха ли се цигари? Пушиха се. Аз мисля, че и до ден днешен се пушат цигари като цяло. Не съм сигурен, той е много шано, той е един кантон като цяло. А то още работи? Не, мисля, че работи, да. О, трахвай. Има PlayStation и такива неща вътре. За последно мисля, че миналата година ходих. Сега в момента виждам от време, като минавам някакви познати се събират отпред, ама не знам дали в момента работи още. Малек. Би трябвало да работи като цяло, почти съм сигурен, че работи. Какви истории има от компютърни клубове, такива, дето няма да ти се верват. Искаш ли да ти разкажа? Да, и да разкажи някакво. Ние сме края на 5 или края на 6 клас. Точно края на учебната година, не мога да си спомня. И отиваме на екскурзия в Габрово с класа. Обаче, по това време, цикахме му. Супер много му. И бяхме съкрушени, че ще сме на екскурзия, защото искаме да играем. И класната специално беше намерила хотел, в който има компютърен клуб. И ние отиваме в този компютърен клуб. И там няма нашия сервер на му. И шефчето ни пускае към друг сервер. И вика, няма да изтегляваш. И ние сме такова, не шефче, да го духаш. И ставаме и си тръгваме, и сме супер разочаровани. И намираме някакъв друг компютърен клуб. Но сега някакъв. Не, малко по-надолу беше. На тебе тази история може да ти прозвучи, само си измислям. Обаче съм сигурен, че ако хората, които са, нали, от другата страна на тази история, гледат и това видео, веднага ще разбера, че разказвам действителността. Намерихме габровския компютърен клуб, който се казваше Ера. И влязохме в Ера. И имаше две неща. Имаше един чичко, който си биеше, че ти гледаш порно. И имаше шефа на клуба, който беше хванал три компютъра и на тези три компютъра вървеше му. И се оказа, че той играе нашия сервер и е най-силният човек в сервера. И ние се знаехме с него. Той играеше тогава тригера. Не мога да си спомня. Кои тригера бяха? Сервера беше Warzone, мисля, че след първия рестарт. Тоест втория Warzone. Това трябва да е било 2005-та? 2004-2005 трябва да е било. Или 2004 или 2005-та, юни месец. И помня, че имаше едно MG, което се казваше Шилов. Помня, че Blade Knight се казваше Megadeth. И си спомням със сигурност, че Megadeth имаше първите крила в сервера, които бяха Mamalos и Лък.
А това не е нищо ми говори. Но беше редикилъс, както София отиваме в Габрово на екскурзия и попадаме на тоя пичага с когото цъкаме. И ние знаехме, че тези герои ги играят повече от един човек. И се оказа, че това са различните смени на пичовете, които пачкат. Тия компютъри, които вие сте седнали, така ли? Точно така, точно така. Това е историята, че отивахме в Габрово, а рано компютърен клуб намерихме, нали? Примерно 1-2-3 в сервера играчка, който беше. А пък в нашия компютърен клуб, който беше до училище, Алекото, до испанската гимназия, той отдавна не е компютърен клуб, но беше. Някой може да гледа и си спомня Алекото, там играехме му, там играехме Warzone, там играше админа и неговата приятелка. Админа не си спомня как се казваше, със сигурност героя беше Стрент. И той се праше, че не е администрира, но беше администрира. Неговата жена я наричахме Гивка, защото винаги не подаряше неща. Това си го спомням от това време от компютърните клубове. Много бавно беше. Естествено ти мислиш, че отиваш на компютърен клуб, но всъщност отиваш под водница. Това беше задължително. И такова майка ти знае, че си бил на компютър, защото смърдиш на дискотека. То нашия компютърен клуб си спомням как всичко беше мазно. Е така, клавиатурите, мишките мазни. И спомням най-готиният фичър беше, че отдолу под самото бюро имаше много като уширение, такова, където можеш да си качиш краката, така. Така ли? Да, на всичките се едно беше измислено, беше, в смисъл, беше вградено в стената, не беше нещо поставено, си беше такова направено. И не знам дали е било с такава цел, но беше много, много яко. Явно е било с такава цел, звучи прекалено добро иначе. И беше такова, като е гледаш тая дупка и направо те хваща страха, ма си слагаш краката и се надяваш, че няма какво остане. Нема Far Cry 2, да. Да. Номер 3 ивак. Добре, на трето място е Майнкрафт. Майнкрафт? Да, няма как да не сложим Майнкрафт на трето място. Аз нямах идея, че си Майнкрафт е, не, аз с Майнкрафт си помням кога, сигурно 2010 май, за първ път цъках Майнкрафт. И от първия ден се зарибих директно. Аз само синглплеер. И си цъках и разцепих се. Направо зарибих се супер много. Започнахме да цъкаме след това онлайн с приятели. След това започнах да цъкам Tekkit, кракнат, разбира се, на Tekkit-а го... Първият Tekkit? 2013-2014? Да, точно, значи е било първият Tekkit. Ле, то колко кучи мод пак беше, то ле, да, ле. Сам го цъках и сам го разцепих направо всичко, абсолютно сам. Аз даже си мой приятел съм си говорил, където и той така цъка на Minecraft. И като му казвам, че съм цъкал сам Tekkit и съм и какви неща съм имал там, Red Matter, Dark Matter, някакви неща. И той ми вика, брат, ти си ненормален, колко часа имаш на това, сега ще се вика, ние това в сервер не можем да го направим, сега. Аз наистина тогава го изнолайфих Tekkit-а, разцепих се, го цъкам, беше ми много интересно просто, защото буквално на любимата ми игра откривам разширение и нямаше как, много ме зариби още в първата секунда. Tekkit беше толкова революционен мод пак. Толкова революционен мод пак. Аз си го спомням с EMI системите и с електричеството, още в самото начало, с различните измерения. Първият Twilight Forest беше в този пак. Нямаше тогава още Tinker's Construct, но имаше толкова революционни неща. В смисъл? Да, беше много яко. Имам въпрос за Tekkit. Fuck Minecraft. Ще си говорим допълнително, но за Tekkit. Learning curve на Tekkit беше ужасяващ. Ти влизаш и не знаеш какво да правиш. Да, не знаеш, обаче леко по леко се научаваш, докато го цъкаш. Как го учи? Само с Not Enough Items. Тогава дори не беше Not Enough Items, тогава беше Too Many Items. Да, Too Many Items. Too Many Items беше. С Too Many Items ли се научи да го играеш и какво да правиш, или с Wiki-то? Клипчета в YouTube и Wiki-то. Клипчета в YouTube. Да. Мене ми беше много трудно да вляза в този мод пак. Много се кефех да гледам и геймплей на Tekkit и като цяло там се научих като цяло. Feed the Beast, играл ли си? Не, какво е това? Това пак е... Feed the Beast е следващия Tekkit, втория Tekkit. Да. Се казваше Feed the Beast. Не съм го цъкал. Аз като цяло никога не съм имал Minecraft купена. Тогава Tekkit мисля, че идваше само с премиума. Аз от някъде... Винаги цяката с Minecraft беше, че локално можеш да правиш каквото си искаш. Mm-hmm. Така че ако имаш лаунчър, който да ти приеме офлайн мода, всичко е наред, но не мога да играеш сервер. Еми аз знам, аз спомням, че си мъчих супер много да си го изтегля Tekkit-а, някакси да го нагласа така, че да работи. И го закрепих и реших да му се кефя, докато съм го закрепил и докато мога и така. Още преди да станем ютубъри, с Дидака изиграхме Feed the Beast. Само двамата в публичен сервер. и отказахме сервера. Защо? В смисъл? Отказахме сервера. Значи първо научихме няколко сервер краша. И второ изнесахме другите играчи. Никой няма да забравя как се казваше този мод пак. С инструментите. Беше с едни магии.
И с тези магии се правиха ритуали и можеше да призоваваш различни предмети. О, това е и имаше една брадва, казваше се Axe of the Stream. Mm-hmm. И Axe of the Stream, като чупиш блок, че сваляше цялото дърво. Mm-hmm. И имаше едни огромни дървета, примерно 13 на 13 блока кръг, които бяха в Twilight Forest. И като щупиш такова дърво с такава брадва, крашваш сервера. Mm-hmm. Имаше прекалено много блок апдейта. Може как? Сигурен съм, че в коментарите ще ми кажат как се казваше този мод с магиите, който от който Axe of the Stream. Я чакай да го... Аз съм сигурен, че мога да го намеря. Няма да ви чакаме коментарите. Да, много, много ме гложди. Таункрафт, точно така, Таункрафт. Таункрафт, да, и една излиза official feed the beast wiki. Axe of the Stream is loaded by Таункрафт 6. Used to cut down trees and comes pre-enchanted with burrowing and collector. Oh, да. Allowing the wielder to fell trees by harvesting the furthest log first and auto-collecting. Да. Добре, какъв е това Minecraft experience, освен с модата? Смисъл? Играл ли си сървъри, гледал ли си пакта? Не съм гледал пакта, но... Човек с вкус, дами и господа. Но съм цъкал с приятели, сме си правили ние сървъри, бъкет сървъри, някакви такива неща и главно сме си правили кефа приятели в наши си сървъри. Това е главно, това сме правили, събирали сме се, случвало ни се да играеме нещо като, как се нарича, нещо от сорта на да си правим база, нали, даваме си примерно един час почваме, разделяме се в Skype в две дискусии, да. Пускаме си един час таймер и след един час почваме да се пуцаме и там си превземаме базите, някакви такива неща. Е такива супер много смисъл, абсолютно каквото си искаме сме правили, случвало ни се да фармиме по цяла нощ и някакви такива неща и това е като цяло. Главно социализацията с приятели. Даже наскоро ни се случи пак с... Даже Бобката стримваше нещо и решихме пак да се съберем, пак да цъкаме Майнкрафт. И беше забавно, беше готин. Бих цъкал и в момента Майнкрафт, въпреки че не съм цъкал. Аз имам Майнкрафт сервер в момента. Заповядайте с Бобката, да. Добре, окей. В смисъл, даже в момента набираме хора. Окей, найс, добре. Не си казвам. Ще знам, защото аз много се кефа да цъкам и като цяло ми липсва това да се запознавам с някакви рандъм хора, така да цъкаме заедно. Защото нали, наистина много ми липсва от това. Много ми липсва това, още от Skype времената. Сървъра ни е 40 на човека, mm-hmm. много активни и ти ще сваляш средната възраст. Така ли? Да. Аз ще свалям сега. Да. Много е... Найс? Много е подбран. Okay, добре. Е подбран. Топ. Има уловка. Имаме седмични предизвикателства. Mm-hmm. Разделени сме на отбори. Всеки отбор си прави седмичното предизвикателство и на края на седмицата всички отбори се събират и всеки оценява билдовете на другите отбори. Mm-hmm. Билдовете? В смисъл къщата? Най-грубо начинът по който се справили с даденото предизвикателство за седмицата. Да. И накрая ние ще играем 9 седмици на края на втория месец. Отборът, който е изкарал най-много mm-hmm. точки в седмичните класирания, отива безплатно на вилата, която другите му плащат. Да, защото ще се съберем да се напием. Добре, окей, добре. Така че заповядайте от цъката с Бобката. Добре, може, чули, Бобка. Що ми има пиене? Да, ще има. Ще има пиене. Измислихме го. Nice. И може да си викнете приятели. До 4 души се събираме в отбор и имаме празен отбор за вас. Точно толкова. Идеалка. Точно толкова. Идеалка правим го. Много яко. Аз много се надъхах. Добре, ще ни надъхаме и наши приятели ще го направим наистина. Номер 2, Ивак. Номер 2, отново ще кажа Call of Duty, обаче Modern Warfare 2, обаче мултиплеера. Обаче мултиплеера. Да, мултиплеера, конкретно мултиплеера, защото историята съм играл, обаче често така... Така. Афганистан ти е Пловдив. Не, така, на смисъл, просто го преиграх, наистина не вникнах изобщо в историята и спомням как имаше едно нещо 4 Delta One, знаеш ли? Не. Еми 4 Delta One е един крак за Modern Warfare 2 и 1 и 3 също така, аз единичката и двойката съм играл, но двойката съм я цъкал много и си спомням как подобна история като с Far Cry 2 е така супер много, искам да я кракна и спомням, то е елементарно, разбираш, на клипчето като го гледаш, той един печал го обяснява на немски цялото това нещо, как да си го направиш 4 Delta One крака и... Не знам, аз си спомням, че се мъчих сигурно 3 дена да си я кракна. Те така супер много мъки, преинсталации, неща, всичките торенти, пробвам от Замунда и накрая стана. И
и се разцепи. Разцепи се, деца към. Тоест ти си играл мултиплеер с кракнатата игра. Да, с кракнатата, обаче то си е For Delta One, ти си правиш като регистрация в един форум или нещо такова така. Беше. И след това ти се логваш с. Нали, като си го направиш този крак, се логваш с данните ти от форума все едно и влизаш и то си е все едно нещо като затворено комьюнити. Той е като Гаре, например. Нещо такова, да. Private сервер. Да, нещо такова, обаче супер много хора. Цъкат и постоянно имаш сервер. Представям си го като Гаре, или да, като ICCup, както беше. Точно, точно нещо такова. И така. Като Face It. Да, нещо такова. Това е Вем, най-точно. Да, еми да, и така цъках мога върху две мултиплеера. Бах тя като. Да. А с приятели или основно сам? Основно сам. Основно моите. Имах един приятел, който цъкахме заедно, ама основно сам цъках като цяло на другите ни се занимаваше и те имаха същите проблеми като мене. Ама на мене като цяло ми се занимаваше много и си го направих и се цъках. Компетитив ли го грайндаше или кежуал? Кежуал, абсолютно кежуал, просто се кефех. Да, изобщо не съм навлизал толкова надълбоко, даже не мога да твърда, че съм бил и много добър, просто много го цъках и ми беше много приятно да го игра. Имаше ли вършчет? Да, имаше. Имаше. Поне, да, доколкото си спомням, имаше, си спомням, обаче не беше толкова токсик, колкото в днешно време. Беше окей, беше чил. А защо ти е толкова напред тази игра? А толкова напред? Да, ами защо заради емоциите, разбираш, и заради същото нещо като с Far Cry 2-ката, нали, и не ти казах, че се чудах дали да не я сложа много напред. Точно заради, защото тогава. Не знам, може би от това, че съм я цъкал малки, просто си спомням как нямах търпение така да се прибера от даскало да седна и да го цъкам. И спомням как компютъра ми зареждаше по 10 минути и го цъкваме така. Директно първото нещо, още не съм се събул, влизам в нас, пускам компютъра и след това правя всичко останало, за да мога да си оправя другите неща, да си оставя, примерно си сложа хапване нещо такова. И като ти е пред компютъра вече да е заредил и да мога да играя. Разбираш, е така. Такава оптимизация на времето. Да, за такава любов ти говоря към играта и затова е толкова напред. Наистина, много, много ми беше приятно да отцъкам, беше много яко. Но коя ти е играта на първо място? На първо място. На първо място ще сложим мата, мултитефт ауто дъма. Дед мача точно с количките, където е. Да, това е Сан Андреас, нали? Да, това е Сан Андреас. И мата е нещо като сам. Пак такова, теглиш си го отделно, цъкаш си после, нали, където се намира Сан Андреас на компютъра и почваш да цъкаш. И това, и между другото, слагам я на първо място, най-голямата причина ми е защото там, като бях по-малък, създадох супер много приятели. В смисъл, супер адски много приятели. Спомням първите ми дни е така в тази игра. Аз тогава даже не знаех толкова много английски, аз от тази игра научих и английски, защото постоянно си комуникираш с хора и беше много яко и пише BG просто в сървърите и ми излиза BG и аз влизам и директно си пише BG клана, пише какво става, пичове, някакви неща, директно ме банват, влизам в следващия и така и аз не мога да осъзнава какво се случва. И чак след това осъзнавам, че това всъщност са кланове и BG означава нещо друго, имаше един сървър Business Guys. И аз там цъках, там започнах да цъкам, там буквално се запознах с супер много хора, имаше други такива като мене, които влизаха по същата причина и се запознах с супер много хора от цяла България, от Велико Търново, от различни села, от насякъде човек. Насякъде, по едно време това ми беше компанията, разбираш, е така, с тия хора си лафех постоянно, те буквално все едно си говорех с тях повече отколкото с хората, които бяха около мен, които излизах по квартала с тях и хората в Даскало и беше много яко, точно тия скайп времена, точно тази любов, за която ти говоря, наистина беше много яко. С някои от тия хора виждал ли си? Да, между другото, да. С единия, с първия човек от това комьюнити, с което се видях, беше в Пловдив на едно МБТ участие, си спомням. Не си спомням в кой клуб беше. И ние с него, нали, след това, след като спряха цъкам мата, нацъкахме и различни други игри с него, с това пича. Найден, си може и да го гледаш това видео, не знам. И си спомням как само е така минава и аз го виждам супер случайно, не сме се разбирали. А, не сте се разбирали. Да, не сме се разбирали, аз го виждам, той ме вижда и направо. Какво става, да, и така. И един пичага спас, той беше от София и с него толкова много искахме да се видиме, толкова много не успяхме да се видиме и се видяхме малко по-късно, си спомням на
на бала на един мой приятел, в дискотеката в Плаза се видяхме с него. Да, да, пак в клуб се видяхме. И, значи, да. Значи геймери, циклори седят по цял ден, говорят си, засичат се по заведения. Да, буквално. Нема шаване. Не, ние тогава бяхме малки като цяло, аз може би спрях да съм толкова близък с такива хора, които не сме се срещали от различни места на България, може би 2014 година спрях. Аз тогава съм бил на 14 години, аз да. Не съм имал възможност като цяло и те не са имали възможност да пътуваме, да се виждаме и нещо такова. И затова за пръв път с това момче, където се видяхме, беше 2018 година. Или да, 2018 или 2019, нещо такова. Да. Таймлайните пасват, да. Нема шаване. Mm-hmm. Като заключение, уважаеми пичуйки и пичуи, монтирайте видео, играйте компютърни игри и се абонирайте за канала на DesktopBG, барабар с камбанката. Също така, последвайте TikTok-а на DesktopBG, Instagram-а на DesktopBG и личните социалки на Ивак. Как сте? Къде ами, да те последваме в Instagram? Може да последвате само в Instagram на Ивайло Петков, нали, тук ще го пише. И да, ти го каза, може цялото съдържание, което качвам, може да го гледате в мрежата от канали на DesktopBG и главно в TikTok-а DesktopBG. Това е. Отивате следващите съботи да гледате задължително AppCheck в SmartphoneBG и SoftCheck в LaptopBG. Да, много канали стават, човек. Много канали стават, много нещо. Абонирате се и за тях. Ивак, благодаря ти за този прекрасен разговор и за това, че сподели своите любими игри и експертното си мнение в това какво е всъщност да работиш като видеомонтажист, да правиш съдържание за YouTube, за социалните медии. Оценявам го. Мерси. А вие, уважаеми дами и господа, трябва да ви отпратя сега. Довиждане, чао, махайте се, още ли сте тука? С най-голямо удоволствие, както винаги за вас бях Преслав Етел Трит Иванов. И до скоро. Чао, чао.